аз съм Васко и нещото видео ще играем на Squid Game игрите, както с нощния шорт ви казах, че ще играем на Squid Game игрите, на Dark ще играем и на Гонги. Това са игрите. Те абонирайте се за канала, оставете по един лайк за още такива интересни видеа. Чакай да ви направя така да виждате игрите и нека да започваме с първата. Първата игра е дакче. Първо сега е така червеното и трябва да коцелим, да се преобърне, да стане така и така. И нека започваме. Успяхме. Втори опит, трети. Почти. Четвърти. Пети. И шести. Става. Айде, преобърнахме ко. Yes! Преобърнахме ко, хора. Преобърнахме ко. И нека да продължаваме към гонги. Гонгито трябва много лесни правилата, но малко сложничко и повече време ще ни... Гонгито е такова. Това е гонгито. Гонгито е фуляш едно, взимаш едно и отгоре от въздуха трябва да фаниш другото. И нека да започваме. Първо ке разпръскваме, да сме честни. И сега взимам една фалянко. Опа, не успях. И трябва така пети да ги фане. Пети да ги фане. Пак не успях. Сега. Опа, не успях. Аре бе. Трябва да успея. Този път. И... Айде бе. Къде отиде това? Пак. Yes, най-накрая го фанах. Сега хвърлям две. Взимам едно. И сега хвърлям едно, взимам две. Едно взимам две. И пак. Едно взимам две. И за малко. Няма да губим надежда. Надеждата се губи последна. И... Айде бе. Айде, фанахме ги. Сега трябва 3. Взимам 3 трябва да хванем и много въздух. Значи общо 4. Айде. И... Не успяхме. Но ще успеем, бе, хора. Да успеем. Няма невъзможни неща, се казва хората. Айде, бе. Айде, фанахме ги. И сега. Сега 4 хвърляме. Не, аз не 4 хвърляме. Ставаме си 4, взимаме едно и сега трябва да хванем 5 общо. Първия път. От първия път. Мале. Сега как трябва да ми застанат 5 на ръката, като ги обърна. Това е почти невъзможно. Но нека направим. Да се пробваме. Говоря, няма как да стане. Не стане. Невъзможно е, хора. Това е изключително, почти е невъзможно да се направи. Питвам се и ще се опитам да застопоря само едно на ръката си. Застопорях за малко. Застопорях едно само. Абонирайте се за канала, оставете по един лайк за още такива видеа и чао, до скоро!